той остава мъничък сирак. Остава с голямо богатство. Родителите му са били богати. И той какво е правил? Когато е ходил да служи при чичо си, е разбирал кой какви проблеми има и да има ще описали случаи, който касае празника с елхичките и с подаръци. Разбира, че един човек често играл в омага, как да върне дълговете и понеже вече нямало как да се ги върне, имал 3 дъщери и решил да ги продаде въпроса и за нещо друго. Странно. Сещате се за какво. И Свети Николай разбира това и вечерта минава покрай неговия дом, не са имали прозорци в Мала Азия, прозорци и сега няма. И през прозореца, нямат стъкла, през прозореца му хвърля една кесия с пари, за да може да си плати дългове. Оттам идва фактически подаръка по телхата на 6 декември в цяла Западна Европа. Всеки, който е в нужда или има желание да радва някой, му слага подарък на телхата или в някой дърво. Както Николай е правил хвърля по прозореца. Някой смята, че няма да помня някакви такива детски истории. Самия Николай просто се е възползвал, където може да впътне парите и да помагал е на много хора. И това е правил още в младите си години. След това, неговата история е изключително интересна, аз няма да ви разказвам, защото е много дълга. По-важното за него е, че когато решава да пътува до Иерусалим от Мала Азия с кораб, един от моряците пада и се умира. И той го възкресява. Това е един много важен момент, защото много хора се чуят защо моряците почитат Свети Николай или защо банкерите. Ако отидете в България, погледнете Националната банка, от дясната страна ще видите един човек, който държи кораб. Това е Свети Николай. Банкерите пък защо го виждат? Защото е бил богат човек. Банкерите, само че за разлика от тях, не е бил толкова трудно. И те, вместо се научат от него да дават повече на хората, се научили повече да взимат. Сложили това да както и де този човек не се богати и посложи на хората, а защо рибарите да случат и мореплавателите да спечил моряка, а на едно друго пътешествие спрял море. Право само с една морическа море. Самият той е избран да е пит. И точно чудесен начин отива в един град, който да се знава. А всички град е умрял епископ. Който този да защо? И сега отивате хората доста Вилица не става. С ръчка. Който първо влезе в храма и се казва Николай, той ще бъде казан на тази църква. И Николай сутрин рано си ходи на църква, отива, влизат, питат го как се казваш, казвам се Никола. Сега тук има една игра на думи. Никола на гръцки значи победител. Те, че вероятно може да се смятали, който е победител от тия хора влезе тук, той ще бъде епископ и както иде, той е избран за епископ на град Мира в областта Киликия. Неговите мощи в момента са в Бари. Който от вас пътува или смята да пътува в Италия, посетете Бари, за да усетите миризмата на неговите мощи ухаят. Още когато е починал се ухаят. И за да не ги разграбят мамелюците, това са един турски етнос, който е бил изключително агресивен като Чингис хан, такива много варварски създатели. Тогава се навлезли в Мала Азия, за да спасат мощите му. През 1087 година са пренесени в град Бари. Аз лично съм бил до тези мощи. Имал съм възможността дори да служа с тях и да бъда част от неговите мощи. Трябва да ви кажа, че наистина казвам. Може да е странно, може както искате да разберете, но това е самата истина. Повода, за който сме се забрали е той. А иначе, по-важният повод е следния. Вие живеете в една богата държава, обаче сте самотни хора. Аз го виждам тук, вече 2 месеца съм и трябва да ви кажа, че ми е много жало за това, че сте самотни. В България се случва също. В България всяка година все повече и повече хора стават самотни. Явно цялата култура на човечеството отива натам. А това означава, че човек, когато е самотен и нощува с другия, няма как да стане човек, няма как да се ориентира. Почва да мисли само за себе си, става това всичките го виждате и трябва да ви кажа, че аз съм тук вече от 2 християнски семейства и забелязвам, че всички си имаме някакви много сериозни изкривявания. Тук. Тук са изкривявания. Ама и вие ги имат всичките. А те са тук изкривяването, защото са тук.
Никой не е допуснал Бог да влезе в сърцето му и да каже, ей, ти обичаш ли другия? Днес като папа си направиш жертва за него. Можеш ли да му кажеш, че го обичаш? Можеш ли да направиш днес като обратната крачка, не да вървиш към себе си, към него? Аз се надявам, че с тия събирания, колкото и да са малки в годишния цикъл, все пак се прави една крачка за добруване между хората. Пожелавам ви, освен това, което се вижда тук като трапеза, вашите домове да бъдат пълни с любов, да преизобилстват от любов. Да си говорим за любовта така и на другия ден да я забравяме, тя да стане принцип в живота. А това означава да се научите на много неща. Кой както иска да го разбира, но ви казвам, че иначе няма да стане. Ще си бъдете чужденци и на луната да спира. Защото Бог е поселил хората на тази земя да живеят братства. И които не живеят с чужденци един друг. Това е. Кратичко и съвсем мисля, че е ясно. Браво. Така, сега Благодарим за тия думи. ще осветя храната. Имам една молба. Много от вас вероятно имат някакви здравословни проблеми или духовни или всякакви. Тук съм донесъл едно миро, което е от Иерусалим. Подарък на един епископ, който ходи по целия свят и не се притеснява дали ще влезе в мусулмански град или в някой друг и общува с всички християни. Казва се отец Стефан. Той е епископ, племенник е на Иерусалимския патриарх, който вече е покойник. На предишния. Той ми го подари това олио, да го наречем, миро, и ми каза, ако някой има нужда, защото тук са се молили много хора върху това олио, предай тази благодат на този, който има нужда. Тъй, че ви призовавам, всеки от вас, който иска, може да го помага за изцеление, пълно изцеление.